последни дни. Живеем ни, краят наближи, човеци зли, в грях и лъжа живеят със страст в плътта. Ох, защо не гледаш ти, че краеве светът ще гори, ще викаш ти, ще плачеш ти, без Христа не ще получиш милостта. Сега виж, погледни кръвта на Христа, виж как тече кръвта на Христа. За теб и за мен тя се проля. Виж как тече кръвта на Христа. За теб и за мен тя се проля. Иде ден студен, иде ден блажен, студен за света, блажен за Христа. Той ще спаси своите чада. Жив си ти, помисли, жив си ти, размисли, че след смъртта няма прошка. Сега е ден ти да си спасен. Сега виж, погледни кръвта на Христа. Виж как тече кръвта на Христа. За теб и за мен тя се проля. Виж как тече кръвта на Христа. За теб и за мен тя се проля. И както човек, от когото отвръщат хората лице, презрен бе и за нищо го не счетохме. Той наистина понесе печалта ни и с кървите ни се натовари, а ние го счетохме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но той биде наранен поради нашите престъпления, бит биде поради нашите беззакония. На него дойде наказанието, докарващо нашия ден, и с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме, както овце, отбихме се всеки от своя си път,
и Господ възложи на него беззаконието на всички. Той беше огнетяван, но смири себе си и не отвори устата си, както агне водено на клане и както овца, която пред стригача си не издава глас, така той не отвори устата си.